Мотоциклетист загина след катастрофа, станала около 14 часа в района село Оброчище в посока Балчик, видя екип на медийна група Добруджа. Водачът е управлявал мотора с висока скорост и не е успял да вземе завой, като е излязъл от пътя. Преминаващи автомобили са спрели на мястото, за да окажат помощ, но младия мъж е установено, че е бил с прободна рана на врата. Повикана е спешна помощ, като линейката пристига 17 минути след подаването на сигнала. Пристигналият екип на спешна помощ само е констатирал смъртта на младия мотоциклетист.